Петър Медведев излиза, Иван Кутиров, Спартак Клоди, Карасов Пламен, Будучин. Категория 27 кг. Трент Апиев Курумов, второ към Пазарчик. Борис Купов, второ към Пазарчик. За следваща среща като ни две, Валентин Петков и Лидна София. Венелин Зипков, Кунгули. Следваща среща на Катамини е да имат Александър Георгиев, Будушин, Андрей Ганчев, Спарта Пазарчик. Като на две, победител Стоянов Будушин. Безлежът, Валентин Петков и Линден София, Венелин Зисков, Шен Гудо. За следващата среща на Катани 2, Веселин Петков, Кодекан Пазарджик, Георги Бутерджи, Варина Спорт Лендик. Катани 1, Александър Георгиев, Будушин, Андрей Ганчев, Спарта Пазарджик. Александър Георгиев Будушин, Андрей Ганчев, Спарта Пазарчик. Като ми е прит, победител Цингул Фарен Спорт Лондон.